Продължават неяснотите около произхода и начина на разпространение на бактерията Escherichia coli, която предизвика над 20 смъртни случая в Западна Европа. Учените отново са в изходна позиция, след като бяха отхвърлени последните подозрения, че заразяването е станало по време на фестивал в Хамбург и от два германски ресторанта. 25 лаборатории разследват произхода на заразата. В момента тя се разпространява в 19 държави. Съединените щати вече имат съмнение за 4 пострадали, които са били в Европа. Сигурно е, че щама на бактерията е изключително рядък, токсичен и резистентен към голяма гама от антибиотиците и препаратите, което го прави и много опасен. Учените работят основно по два варианта – за естествена мутация на бактерията или умишлена намеса чрез синтетична биология и генетика. Разглежда се и още една възможност. Злонамерени лица да открият в природата силно токсичен щам, да го развият и също да го подготвят за злонамерени действия. След изясняването на първоизточника ще може да се проследи как се е стигнало до разпространението, а оттам и дали има човешка намеса. Варианта краставици вече е отхвърлен. Не и салата, тия зелените марулите всъщност не са и те са отхвърлени и в момента дори не сме сигурни откъде тръгва. То там е проблема, че много хетерогенна информацията и това също е объркващо и повдигащо въпроса за организиран злонамерен акт като вероятност. Според Иван Савов, една от трудностите идва от това, че само в Европа в момента работят 460 хранителни сертификационни схеми, което прави проследяването много трудно. За BTV новините, Марина Евгениева.